Давайте. Какво ще правим сега? Стой и не мърда. Защо мърда тази кола сега? Не. Ще падна. Защо падат тия неща? Човек виси ме надолу с главата. Си ме настрани. Не. Вече надолу. Зад нас. Изпаднах. Така. И за Какво кола. ще кажеш? Сещаш ли, виж, коланата държи. Можем да си движиме и ръцете и краката. Малко, представя, че ръга глад. Добре, да питам тия без... Нали има едни дед викат, той колана не е сигурен, защото мога да умре. Кажи им да се връжа, ще ми гръбне кофата. Айде, сега? ще излизаме ли? Какво ще правим? Сега ли да излизаме? Еми да, само че внимай как си откопчаваш кола. Какво ще стане? Защото си паднеш на главата. Трябва първо да си отвориш вратата. След това трябва да си попреш крака. Къде? Така в колонката. След това да уплътниш разстоянието, което е между главата и чак тогава да откопчаваш. Главата. Това е много неприятно. Никога не карайте без колан. Отиваме да почваме епизода, че си удари главата. И си слагайте коланите. Малко главата натърпих, ама какво ще правим днес? Колана видях, че нещо... Кофти е без него. Да. Искам да ти кажа едно такова нещо. Днес ще се опитаме наистина да покажем на хората колко важни са предпазните колани. Истината е, че без тях изобщо не трябва да се движим вътре в автомобила. Можем без колан, само ако сме в стационарно положение. Ние правим тези епизоди заедно с Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, Bridgestone, Bosch Engineering Center София и Most Auto с една единствена цел – всички ние, които искаме да се подобрят нещата по пътищата, да покажем на хората колко са важни коланите. Защото това наистина е А и Б в пътната безопасност. Всъщност трябва вие да разберете и да гледате най-важния епизод, защото те винаги са най-важни, но това наистина е най-важно. Каква ти е колата, колко дига, колко е бърза, не си сложил колана, не са добре нещата. Какво ще ми покажеш днес? Сега сме качили 3 пътника, необезопасени, едно малко бебенце, също необезопасено и много багаж, който просто е поставен да се събере в колата. Дай да разгледам. Ще направим едно аварийно спиране от 50 км и ще видиш, че дори само при спиране нещата не изглеждат никак добре, особено за това детенце, което седи право между седалките, защото... Няма, извиня, че ще прекъсвам. Аз като малък най-много обичах да съм между двете седалки и да си гледам напред километража. Риска е много голям, при спиране е много голям, при катастрофа е брутално. Добре, я да разгледаме сега. Значи, там кой ще седи? Кой ще кара? Мистер Катастрофа, естествено нашия приятел. Тая мацка е така леко... Това е жена му. Добре. Тук имаме... Това е брат. Добре. Тук сме сложили, имаме конче. Детето, разбира се, е по средата да си гледа и имаме и бебешор прав, така да си япка и той. Точно е проходило, вече му е интересно и то се изправило, нямат колани. Никой няма колани, освен Мистер Катастрофа. Него не мога да го рискуваме, защото ни е много важен. Няма откъде да намерим друг такъв. Не, друг няма. Ама те са тръгнали некъде явно на село. Всъщност сега се шегувам, но това е нормално, което се случва. Всеки събота или неделя почва да си товари всичко, каквото си има и си вика само за малко. Тук ще го укрепа с едни сериозни паяци и ластици от 3 лева. Трупат, слагат, бум, седат всички вътре. Чакай, багажника има ли? Може ли да ходиме на село без буркани? Телевизор естествено. Пак виж, ще осигурила човека. Да, имаме си телевизор. Значи имаме си телевизор, домати, отзад краставички. То само за малко, нали? За малко, обаче всъщност белите никога не стават просто така. Някога някъде по пътищата се случва да се наложи да спрем, дори да претърпим катастрофа. Ако тия неща изглеждат по този начин, сега резултата ще е умопомрачителен. Той човек как да си ги транспортира? Ще покажем и това, обаче след малко. Значи, правиме сега спиране, само с 50 км в час да видим какво ще стане. Нищо няма стане. Естествено, добре, сега ще видим дали няма стане. Айде. Мистер Катастрофа, тръгвай! Сега само той с колан. Само той. Вътре Всичко имаме друго... хора без колани, багажи незавързани,
Не знам какво ще стане точно и аз не знам, предполагам, че ще е голям екшън. Нека да видим сега спиране. Той нищо не има, само с 50 км в час. Моля те, не стой толкова близо там. Гледай, гледай. Той виждаме два видваме, човек, всички се влачат, те така Гледай. с багажа сега. Гледай. Мале, гледай. Гледай, човече, гледай. Ужас. Чупи се стъклото, Леле, ужас, детенцето паднал. детето е надолу с главата, а кончето, което е с размера на кученце, е вече напред. Тук малко се разпилей. Всичко става паприкаш. Телевизора е здрав, бурканите... Опа, имаме счупени стъкла. бурканите. Винаги, всяко едно нещо, което и да е то, дори лаптопа, ако е, трябва да го сложим не отгоре върху кората, а трябва да бъде някъде отдолу, под седалката, ниско долу, защото в момента на удара, лаптопа, ако тежи 2-3 кг, в момента на удара неговата тежест отива на, може да отиде и до 50 кг. Представи си едно нещо с формата на лаптоп, ако тежи 50 кг и те удари отзад във врата, какво ще стане с теб? Няма маловажни неща. Всяко нещо има значение, всяко нещо свързано с шофирането и управлението и подготовката за управлението е много важно. Обаче искам и да ми обясниш, защо багажа отиде некъде си. Проста физика, човек. Инерционни сили, центробежни сили, както искаш, така го наричай. Много е важно всичкото това нещо да бъде завързано. Предното стъкло е счупено, предния капак цели ожулен, пропаднал. И от тука... Всичко това е защото вързахме с тия менте въженца багажа. Няма как това нещо да издържи на натиска, няма как да издържи на цялата тази инерционна сила, която се получава в момента на натискане на спирачка. Матрака, стълбата, Погледни куфара. какво са станали. Виж, всичко се е скъсало. Това сега, ако беше друг автомобил, който се намира пред този, възможно беше тези тръби да влезнат вътре и да наранят някои от хората, защото ще минат през стъклото точно като копие. Много ми е интересно винаги на всяка една катастрофа. Навсякъде са разпилени дрехи и обувки. Тук нямаме даже катастрофа, тук имаме само спиране. Но ако искаш, сега нека ги завържеме тия неща, да пробваме, да видим дали има разлика. Той има разлика и тя е много голяма. И след това за финал ще направим една катастрофа. Айде. Да връзвам. Сега какво правим? Ела да ти покажа сега. Преди малко видя, всичко стана е така, обаче вече имаме. Вързали сме с колан. Жена му С колан. Мъжа отзад е вързан. Това е брат. Добре, окей. Добре. Детенцето. Мистър Катастрофа, той винаги е с колан, обаче не знам за какво го е взел то. Пес ли е? Кон ли е? Дай ще ние да го питаме. Ела да го питаме. Добре, а тук тия неща сега. Това всичко е завързано здраво. Погледни Той с си отива на трещотки, село натегнато. и си е взел. Натегнати са коланите. Куфарите, багажа, абсолютно всичко е както трябва. Отзад. Отзад е също. жилетка. Ма не, ти ела само да видиш вътре какво имаме, без да чупиме стъклото. Погледни колко много зимнина. Да, нали буркани, гуми, всичко си го шукна с газоред. Като тръгнат хората на село, как си носят оттам насам обаче. Айде. Семейното комби. Само да видя. Извиняй, кончето добре ли е? Това мекерето. Сигурно Джошуа се казва. Добре, дръж си го. Обикновено забелязвам, че доста дами така носят го по мярана го държат. Даже леко си подава главичката отвънка, е така. Да дишка. Да. А добре, ако лозата е питбула, който тежи 60 кила? Ами това ще го видим малко по-късно, ама нека сега само да спираме. За после съм ти приготвил пак изненадка. Газ! Айде! Начало! Какво ще направи сега? Сега ще спре, вече всичко сме обезопасили. Има само някакво животно в него, не знам защо седи там, но по-важно е да видиш хората. Виж,
човек. Въобще не помръднах. Ето, Видя ли леко се Филип? върна така. В случая Брато се върна. малко, обаче, виж, всичко е завързано здраво. Аз искам да стана ясно на хората едно такова нещо. Коланите не са сложени в автомобилите, за да ни пречат, да ни убиват и да не ни е удобно, камо ли пък за да не ни глобяват полицаите. Това нещо спасява живот и ни е време вече да престанем да си търсим оправдания, ама стягам, ама убивам, ама не ми е удобно, ама за малко съм. Всички тия глупости трябва да престанем с тях и да слагаме коланите, защото това е най-истинската пасивна защита. Това е нещото, което най-много спасява живот при евентуален инцидент. Само да, поне си говорим, да ти кажа, знаеш ли, че най-вероятно тук има един начин за защипване на кола, нали? Престягаш си и го закопчаваш. Елементарно. А знаеш ли колко много начина има да не го правиш? Значи един път си го закопчават отзад, после си го преметат с палец, после специално и наши, кое е най-жалкото нещо? Че в официално представителство може да отидеш и да си купиш специална с емблемата да си закопчаваш да не ти работи, да не ти пищи. Това е много страшно. Само ще ви кажа нещо много важно. Всяка една фирма световна, може би 3 или 4 етажа от огромни сгради, работят инженери, които са учили цял живот заради тази работа. Само за да ти предпазят живота. Ти за какво си го сложиш? Ти разбираш повече? Я не си го слагай, бе, тия инженери глупости, само за малко, бе. Даже има нещо още по-важно, което трябва да кажем. В Bosch са разработили една система за активна защита, която малко преди удара, в рамките на 5 милисекунди, пресмята, че ще стане катастрофа и са му натягани малки моторчета, натягат колана допълнително за повече плътност и повече сигурност на пътниците. И това нещо работи наистина много добре, защото когато има хлабина между теб и колана, първоначалният удар е доста силен върху тялото, а когато вече си прилепнал, те опъва хубаво назад и няма никакъв проблем за теб. Още нещо много важно. Ако не дай си Боже, си купите автомобил, който преди това имал кръш, ударил се, нещо става, колана не работи, отидете и си купете един колан, защото 100 лева ще ви спасат живота. Сега искам да видиш нещо. Багажът е завързан перфектно, дори не помръдна напред. Ела да видиш детенцето как е вързано. Знаеш ли, че най-новата тенденция за детските столчета е да бъдат обърнати назад, защото с до 90% намалява риска от наранявания. Тоест, ако сега в момента тази кола се блъсне с 50, виж детенцето как му е подпряна главичката назад и тя няма да полети безконтролно, както ако примерно се вози напред. При удар напред децата са им много тежки главите, не са размерни с спрямо телата. Отделно мускулната система им е много още недоразвита. Третото лошо нещо всъщност е, че те не знаят, че ще стане катастрофа да се стегнат. И всъщност дори с 50 може км... и да спът дори. Може да спът, точно така. И с 50 км, когато се блъснем челно, има риск за живота и здравето на детенцето, най-вече от към шията. Всъщност това е един епизод, който не е толкова як като да летиш с 200, но всъщност това е най-важният. Това е много важно, защото първо ще обясня няколко неща. 50 е скоростта, с която караме в градовете, ако не нарушаваме скоростта. То не се движи, нищо не се случва. На хората им изглежда, че не се движим. Да, обаче не е така. 50 е доста сериозна скорост и ако човек е без колан, има риск за живота му да загине с 50 км в час. Да не говорим, че ако дори остане жив, ще бъде с много тежки наранения, защото представи си, ако това цялото тяло тръгне напред и се удари във волана, какво ще стане с него? Той ще си спочупи тук гръдни кости, ребра, всичко ще бъде много зле. А тия деци държат така кончетата или питбулите и бултериерите в лявата ръка? Това не е толкова страшно от към удара, това е много страшно от към разсейването на водач. Да не говорим, че ако в този момент на шофьора му се наложи да направи някаква бърза маневра, да заобиколи нещо, той не може да го направи. Я мистер катастрофа да завие, бе, дай. Нещо... Трудно му е. Бута го по носа. Идеята е следната, Филипе. Нищо, което може да те разсейва, не трябва да има между тебе и волана. Абсолютно нищо, което ти ограничава движенията на ръцете. Ами ако слезе този сладкиш долу в краката? Тогава вече става страшно. Почваш да танцуваш, да спасяваш. Ако вземе и да те захапе за крака. Дърпа за чорапа да те дърпа. Добре, стига шегички, сериозна е работата. Истината е, че трябва коланите да се слагат както на предните, така и на задните седалки. Хората масово си признават, че не ползват коланите отзад, защото си мислят, че няма проблем, просто защото са отзад. Проблем има. Нашето тяло върви с 50, когато и колата върви с 50. Чакай. Колата спира, нашето тяло продължава. Ела да видим. Значи сега искаш да ми кажеш, че жена му се вози отпред, отдясно. Тя си е с колан. Обаче брат ти отзад е без колан, удрят се с 50 км в час или 80 и какво става?
Този най-вероятно ще убие момичето на предната седалка. С какво и защо и как? Ами обяснявам ти веднага, ако той тежи 80 кг, в момента на удара неговото тяло минава над 1300 кг. Тоест, продължавайки напред толкова внезапно, удара става наистина брутален за този, който се вози на предната седалка. Извинявайте, мис, само да разберете нещо. Може да си сложили колана, когато седне някой зад вас, първо се обърнете да видите дали ще му штракне кола. Не си ли сложи колана, по-добре може да слезете, ако искате. Какво следва, мите? Искам точно това да покажем, което до сега си говорихме. Отвързваме колана на този отзад, блъскаме се челно с 50 и виждаме какво става с него. Ма не само с него, виждаме какво става и с този багаж, виждаме какво става и с багажа вътре в колата, виждаме какво става и с кученцето. А мистер Катастрофа? Мистер Катастрофа, пак ми е жал за него. Дай да го извадим от колата. Да го извадим ли? Хайде. Абе, той къв мистер Катастрофа е, като доса не е направил нито една катастрофа. Да. Абсолютно. Не, кончето ще трябва да си го връщаме. Бегай пак в полето, айде да гледаш. Какво става, мите, сега? Идва вече най-важният момент за днеска, а именно ще направим един лек инцидент. Казвам лек, тъй като с 50 км в час това е може би най-ниската разрешена скорост. Ще блъснем два автомобила и ще видим всъщност какво става с толкова ниска скорост, когато нямаме колани, когато не сме си вързали добре багажа, когато просто не сме подготвени. А може ли да стане, да не е лек инцидент, а да се окаже, че от лекия ще стане тежък инцидент? Само гледай, аз за това искам да показваме, а не да обясняваме, защото с обяснения не става. Сега ще го нагледиме, хората сами да си извадят изводите. Мистер Катастрофа какво ще прави? Той сега ще ускорява добре, неговата задача е една единствена, да засили достатъчно много автомобила. Семейството. Да може... Тук какво имаме? Имаме две приятелки, които са тръгнали на път, взели са си една дамаджана с напитка, возят си се, с колана е отзад момичето, отпред е без колан, но по-интересно е в оная кола какво се случва, защото там всъщност ще бъде тежката история. Тук всъщност предвратия хеджбек излиза и отнема предимството на семейството. Точно така. И ще имаме страничен удар във вратите. Точно така, където е най-уязвима колата, защото просто тук разстоянието е прекалено малко и буквално удара е директно в пътя. Добре, обаче забелязваме, че тук са си сложили по най-неправилния начин колана, отзад, както обичат всички да си го слагат, и ще видим дали ще гръмнат тя ербеците. Тук отзад обаче нейната приятелка си е сложила колана, нали? Тя си го е сложила и то правилно. Искам да кажа на всички, да знаете, колана единствения начин е да ви държи на 3 точки. На двата хълбука и през гърдите. Във всяка друга вариация на слагане на колан, например само горната част, рискувате да се обесите, защото в този момент, когато се блъснате и тялото ви полети напред, се затягате около колана. Така че не ги правете тези тарикатлъци, това са опасни за живота неща. Единственият верен начин за слагането на колан е този, който е по предписание. Такива подобни, аз си го държа леко с палеца, освен да си щупите палеца, при дупка даже, или си го сложа отпред, или си го намотая на ръката, или има модерни щипчици, дето си го слага да не те натега, да не ти пречи. Не. Дай сега другата да видим. Тук, мите, виждам едно чудесно комби семейно и гледам цялата рода. Цялата рода и цялата покъщнина и зимнина. Имаме шофьор, който е с предпазен колан. Шофьорка, извинявам се. Имаме до нея братовчетката, която е също обаче вече без колан. Отзаде е братовчеда, който между другото е достатъчно едричък, така и голям. Също без колан. И естествено, малките деца, естествено, те са винаги без колан, защото трябва да си играят и да могат да се движат. Имаме доста буркани, яйца, както винаги кора с яйца, няма как да няма. Отгоре всичко е натрупано. Искам само да ви кажа. Ето. Моля ви се, не ми казвайте, това не го виждаме. Не, това го виждаме редовно по улиците и ни изпреварва. И то със 100 кусур. Добре, заставаме отстрани и почваме да гледаме. Да, айде. Мистер Катастрофа готов ли е? Готов е.
Данчо, пускай ръчна, потегляме. Старт! Работи колата. Газ, Айде, газ, айде, газ, газ, айде, газ, газ, айде, газ, газ, айде, газ, газ! айде! Мале, 50 км в час! Къде отидеха тия коли, бе? Абе, какво стана с 50 км в час, бе? Нали беше леко? А нали щеше да е лек Виж инцидент? какво стана, бе, човек? Ай, нали щеше да е лек инцидента? С 50 км в час едвам се движиха колите. Това е илюзията на скоростта. Човек, гледай какво стана с тази Скоростта кола. винаги изглежда ниска. Ужас. Виж вътре, погледни, всичко е в тела. Не, брутално е, брутално е. Искам да погледнеш наистина. Внимай да не се нарежеш, няма смисъл, не може да се отвори. Много е 50 зле. км в час. Ти каза, че е ниска скоростта, а тя въобще не е ниска. Тя може въобще да. не е ниска. Чакай, искам първо да разгледаме пострадалите. Отпред жената беше без колан, тук ще отвориме вратата и всъщност ето какво се е случило с тялото. Само да питам, а манекените просто кухи ли са? Не, напротив, те са с реалните килограми на човек. Всъщност виж какво се е случило, искам ти да ми покажеш. Гледай, всичко е разбито и разцепено. Погледни всичко, крака на ръка, всичко е на парчета, ябълките са вътре, а искам да забележиш много странно, само ще го мръднем това нещо, седалката е цялата изкривена. Да, и то от удара, който всъщност няма там удар. Не знам как е станало. После ще Защото е видим, мръдна от тунела. ще видим на камерите. Така, отзад е крива вратата, изляла се е водата. Интересно обаче искам да забележиш, че отзад пътника, който е бил с колан, си е на мястото. На мястото и най-вероятно не е с толкова тежки наранявания, колкото другия. Просто защото колана го е задържала. Ето виж, седи си там на място. Абе виж какво, не е добра работата, дори с 50 км да се блъсне човек. Хората живееме с тази илюзия. Тя наистина много погрешно усещането, че 50 е ниска скорост. Масово хората в града превишават тази скорост и карат над 50. И те си мислят, че когато си се вързал ти с колана е сигурно, а всъщност ти мога да навредиш много повече на другите. Точно така, само че искам сега да разгледам и оная кола. Аз ще взема тази камера за всеки Искам да случай. видиш мистер Катастрофа, който постоянно искаше да удари той колата, сега как ще си гледа и ще си разглежда. Интересното е, че това все още работи, няма абсолютно нищо на тавана. Чистачките изпаднало. работеха, всичко е в яйца. Мале! А виж отдолу по-малкото дете. Малкото детенце. Всичко е върху него и детето е с пречупен гръбнак. Виждаш? Ужас, ужас. Ало, тази кола направо не е загледана. Гледай какво стана. Искам да видиш къде е кончето, искам да видиш голямото дете къде е. Ау. Не, брутално е. Виж детенцето къде се е навряло, виж. Шофьорката е била с колан, Тя си е единствената, която си останала на място. арбеците са гръмнали всъщност. Ербеците са гръмнали, обаче знаеш ли какво? Детенцето виж къде е, Филипе. Детенцето наистина е много зле. Погледни, то не се вижда къде е. То е завряно, всъщност. Това са арбеците, чакай да ги прибереме мите. Арбеците всъщност, те свършили работата, обаче са свършили работата като е вързан багажа и като си с колан. Може ли да те помоля да се пресегнеш, да я загасиш, защото тя няма вече вода? Ще щупиме двигателя на хубавата кола. Да не го чакаме да се завари. Така,
Виж, на детето цялото тяло, което се возеше между седалките, всъщност е вътре в краката И се е разбило на жестоко. шофьорката. Тялото, това без колана. Всичко е Ужас. Хубавото е, че главата е ударена, но айрбека Чакай само да ти е кажа спасил. нещо. Моля те да ти кажа нещо. Ако тези хора бяха с колани и бяха обезопасили тия всичките бокуци вътре, те щеха да си абсолютно по местата, както шофьорката в момента. Абсолютно без да се помръдне. Проблема е в това, колана, когато го няма, тялото продължава. И знаеш кое е най-лошото, Филип? Ние при една такава катастрофа, когато сме без колан, всъщност понасяме 3 отделни удара. Първият удар е на тази кола в оная кола. Втория удар е нашето тяло в интериора на колата. И третия обаче, най-гадният удар е всъщност когато органите на хората се преместват вътре в кухините, в които се намират, и тогава се получават големите разкъсвания. Тогава всъщност стават тия кръвоизливи, тежките, за които обикновено говориме, когато има тежки инциденти. И всъщност, хора, да знаете, това е нещото, което трябва първо да се прави. Тези 80% от българите, които признават, че не ползват коланите на задните седалки, искрено се надявам с това видео да сме успяли да ви убедиме колко е важно това нещо. Наистина то е най-важното, което правиме докато се возиме или караме автомобила. Абсолютно за всеки един, който присъства вътре в колата. Искам да видиш багажа отзад отлепил задните седалки и трупа на мъжа е размазан в седалката. Ужас. Но Брутално. Виж най-вече детенцето. децата Децата са много чоп. зле, много зле. Ами тук сега, ако отстрани има пешеходци, ами ако има хора, Това е ами лошо. ако има детски колички, Когато Ами две ако коли има се деца? ударят, те си променят траекторията на движение. И всъщност затова в градски условия е толкова опасно, защото покрай тях има светофари, има хора като пешеходни пътеки, които изчакват, пешеходци, колездачи. И когато се блъснат две коли, те вече са неконтролируеми и просто се движат на някъде. аз най-много обаче съм впечатлен, не мога да повярвам, че с 50 км в час предвратия хеджбек направо се смаза и двете деца са в окаяно състояние и това, което най-ме фрапира, е тръбата как влезна през стъклото и всъщност уби шофьора. Всъщност, това ще го видим после на забавено, но най-вероятно е станало точно така, както казваш. Истината е, че с шофирането шега не бива и точно затова правим тези епизоди с теб, заедно с Държавна агенция по безопасно движение по пътищата, заедно с Bridgestone, с Bosch инженеринг център София, Most Auto. Това е, хора, всичките тия неща ги правим заради вас, да ви убедиме в това, че всъщност карането на коли не е шега работа, а е много отговорна дейност. И това е втора професия. Понятието професионален шофьор и любител шофьор е остарелица от едно време, от комунистическо време. Всички ние сме професионалисти. Всички ние трябва да подхождаме към карането като абсолютни професионалисти. Това е нашата работа. И докато я караме, докато вършиме, трябва само това да правим, за нищо друго да не мислиме. Моля ви се, гледайте епизодите, те ще са много интересни всичките. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, Бричка, Safety Бричка Academy и споделяйте видеото. Хаштаг на пътя живота е с предимство. Така ще стигне до повече хора. Нека да го видят повече хора. Споделяйте го, изпращайте всички епизоди на вашите всички познати по няколко пъти и си ги гледайте по един път на ден. Те ще станат много, за да може наистина да осъзнаете къде и какви са белите. Но хубавата новина е, че е на ушким. На ушким, да, но в реалния живот Нека се да ви го случва покажа. също. Мите, абе, и страничен айрбек има, обаче гледай човек. При ябълките айрбек. И какво да ти помогне? То няма место, виж крака, колене, всичко е заминало. Филипе, колко мога да дигна според теб от место с тази тръба? Дай да те ударя. Не. Какво тогава? А тя е дошла с 50 км в час. Тя е дошла с 50 и... Виж тук зарзавата къде е, тая компотче. Защо тия тръби се разфърляха като клечки за зъби, гледай. Гледай бе, човек. Бях сигурен, че като се ударят тук колите, те ще останат тук.
както стана с рейс. Черпиш ме краставичка. Ски, домати, буркани, стълби, ски. Не, много е зле. Добре, как се укрепват тогава нещата, за да може да няма проблем? Защото при Тодор всичко ще ти. Гледай куфарите, багажа. Погледни. Не знам човека, ама сега това как ще го чистим, ми кажи. Това катастрофите са много гадно нещо. И интересното е, че всъщност хората се впечатляват някой като кара с 200. Не дай си Боже това, ако се случи, видяхме какво се случва с една катастрофа, но всъщност това е абсолютно ежедневно, което днес видях. Да, и то, за съжаление, го правят и хора с много малко опит. Хора, които, примерно, ако стане ситуация пред тях, те ще се панират, няма да успеят да отреагират адекватно на ситуацията. И всъщност се оказва така, че ние живеем в заблуда. Живеем в заблуда просто защото докато се движим вътре с автомобила, на нас не всичко окей, то е комфортно, тихичко, караме си, всичко е наред. До момента обаче, по който не се наложи нещо да спираме или да правим, и това е големия проблем. Добре, какво трябва да правим? Задължително колан, задължително столчи и задължително си осигуряваме багажите. Аз това, на което наистина се надявам да сме направили, е да сме убедили хората колко са важни коланите, човек.